Така, това е моят режисьор. Както винаги. Тя ми помага много. И това са кекчетата, които направихме. След малко ще ги изкараме и ще ги сложим там. Защото сега парят. Оле, хора, ако знаете, това кекче ми беше толкова хубаво. Моето е с шоколада, на Дани с поричка. Мога да ги опитаме. Аз от който чух му. Добре. Сега, харчиките да махнем. Аз не мога да я махнем. Сега ще надруши. Ето, аз гризам вече. Ти гризна? Да. Вижте го. Сим салмаса. Малко. Аз ще не си го изява. Хора, направете си тия кекчета, защото стават уникални. Много са вкусни. Няма да съжалявате. Никога. Цялата се омазах в шоколад, плотника, полата, всичко ми е в шоколад. Айде да кажем чао. Чао, чао. Чао, чао. И направете си кекчетата, мъфините, защото няма да съжалявате, хора. Много са вкусни.